Господин Иванов, загуба, коментара ви за мача. Както се случи първото по време, както имах опасения, трудно влезнахме в мача. Имахме така неоправдания, просто организационни проблеми преди мача, което повлия на влизането ни в мача. Много лесни два гола от домакините, без да са имали някакво превъзходство. Не мисля, че сме изиграли в момент, в който ние имахме инициатива и имахме някакво положение първото по време. По времето завършва при 2-0 за нас. При 2-0 вече реакцията беше добра на отбора второто по време, но определено трудно се наваксва пасив от два гола. Казахте организационни проблеми, може ли да разкриете какви бяха те? Не, това си от кухнята на отбора, както и вече се постараме повече да не се случват тия неща, но определено в това топло време повлияха за концентрацията на отбора, което пак казвам не е като оправдание. Доста млади момчета, допуснахме две грешки при головете. Ясно, че головете падат след грешки, но твърде наивни грешки допуснахме при две статични положения, които ни отбелязаха гол. И в момент, в който, пак казвам, не ни бяха натикали в нашата половина или надиграли или подложили по някакъв натиск, ние получаваме лесни голове, което имахме възможност да го наваксаме, но не се умяхме. Очаквате ли трудното начало за Бдин да се отрази психологически най-вече на футболистите? Първите два мача една точка само. Аз не мисля, че е трудно начало за отбора. Като новак в групата не мисля, че е трудно начало. Първият матч срещу отбора на Янтра, който е един от класните отбори, ние съжаляваме, че не взехме точка. Вие бяхте днеска на матча. Според вас не заслужавахме ли точка да вземе? Минимум беше, който заслужавахме на точка. Второто по време отбора на Черноморец има две центрирани топки без никаква ситуация пред нашата врата. За да стигне отбора на Черноморец, Нова Зурда лежи по 5 минути накрая. Вие не знам, преценете го как и според мен. Оказваме съпротива на отборите и съм даже изненадан съм от доброто начало на отбора. Благодаря, успех.